Здравейте! Излезе второто поколение ексцентрични свредла с 4 резеца от карбиден волфрам. Върхът е надграден до ултраиздръжлив 1 градус карбиден връх, който не се чупи дори при силни удари, лесно пробива лято и ковано желязо. Дори греди и стълбове, 4-те взаимно зацепващи се резеца създават уникален път на рязане и оставят перфектно гладки отвори, по-добре от ексцентричните и диамантните свредла. Те напълно променят вашето разбиране за свръзване, използват стандартни патрони, не са ви нужни множество свредла или прекъсвачи за външно свръзване. Пробиват метал, железария, предмети, бетон, камък, порцелан, стъкло, керамика и дърво. Това ултимативно свредло е тествано и сертифицирано за прецизно и бързо рязане. Професионално потвърдено, купувайте с увереност. Можете ли да му се доверите? Днес има специална оферта. Искрено препоръчваме, щом го използвате. Веднага ще усетите качеството. Всички, които са го купили, казват, че са трябвало да го закупят по-рано. Свредлото има централно задвижване, 4 резеца и напълно нова зъбна геометрия. Позволява точно и бързо свръзване на мрамор и камък. Ще е жалко да пропуснете тази възможност. Свръхиздръжлив карбиден сплав. Дълготраен, с увеличени канали за отстраняване на стружката, лесно се почиства, бързо се охлажда, отлично работи при сухо свръзване. Ръкохватка с антиприплъзващи скусени повърхности, съвместима с различни машини, здраво лежи в ръката. Многофункционално. Директно от производителя хвърляте поглед веднага, ако ви интересува.